Чудя се, какво ми липсва? Май взе да ми писва. Какво не ми е наред? Коя дъска ми хлопа? Кой чарк откачен? Кой до тук я кара таз кола? Въобще, как минах я тази беда? Животът ми бе града, след града, след града. Издаянвах, смогвах едва-едва. Прелиствам бележниците си. Все тъжна съм била. И въпреки всичко благодаря. Господ дари ме с толкова много неща. Покрив, земя, храна, топлина и срещи с хора интересни и вдъхновения горящи като свещи. Благодаря, мога спокойно да заспя.